Маняци намерих една подходяща места, където и ние да си оставим графита тук във Арнем. Гледайте какво ще се случи. Тъй като аз искам да направя светещ ефект на моите букви и графита, който ще направя, трябва ми стена, която да е гладичка. Това е доста гладка стена и всъщност ще я правя върху черен фон, така че това е перфектната стена. А също така тя е доста открита. Все пак ще рисуваме стена. Искам да се вижда тук във Арнем нещо от нашия край. Ще запълня стената с черна мега, а дюзата, която ще ползваме, пинк. Добре, маняци, запълнихме стената, доста як чит, между другото, хубаво, че